за събота, понеже знаете, че в събота са стримовете, не знам кога ще го направя, понеже няма да бъда един от двата дена в града, така че ще видим. Чирбато, what the fuck, 1000 бита, лов за те, бро! Ами така, като гледам Майдан, наистина ще има чирбато. Еми, айде! Айде, някой почна! Айде, един веднага изхвърча! Монстър от Монтбор ли е? О, дай, той е с тия шиманите колички! Мале, той ще минава под нас! GGVP, what? Кво е това, бе? Къде ще ходиш, бе, Шадо, бе? Ти знаеш къде ще ходят? Абе, трай сега, защото... Не, господине, остави ме! Оле, боже! Фак! Няма да ме избуташ, няма! Господин монстър! Така като гледам, май, ви водим! Мале, той отиде във водата, о! Кво стана? Как се телепортна? Мале, видяхте ли го как се телепортна? What the fuck? Чао, лека вечер, бро! Лов за теб! Най-сетне си тук! Мерси за чия, бро! Да, най-сетне съм тук и се надявам да не си тръгвам, защото ми писна... Аз обиколих всички болници в града. То буквално всички болници в града обиколих. Просто ужас. Леле, господин монстър! Се пише лош! Интернетът се... What? Добре, тип граматика. Разбий ги! Мерси за чира! Какво изпуснах? Защо има чир батъл и... Как се... Брат, супер е, повярвай ми. Помислих си, че няма по-лошо нещо от даскалото, но напротив има. Как си днес? Къде беше, брат? Бях в дълбините. А, фак, пропуснах. Не, бе, брат, ти си от моя отбор, не ме путай! Защо ме шимаш? Аре са. Хо-хо! Той е господинката с монстър трак, чето може скоро да загине. Обаче мен монстъра ще ме изнеси ли, фак? Между изнасяне и изнасилване изнеси ли, what the fuck, добре. Хай, Шадоле, здрасти, брат. Чайте, че не мога се нагодя, съм забрал да се седе на стола, златното ми столче. Оле, остават 48 секунди! Fuck it! Давай, Shadow, брат, напиши ми името правилно, плиз! Има... Дали ще успея да изпутам гиганта? Леле, мале, на монстъра му се открити вратата! Късай! Късам, брат! Айде! Сам се прецака! Отиде за лайка! Охо, времето изтича! Времето изтича! Сега и разстоянието ще... Пак в играта е много ясно, бро! Мерси за чира! Мале, колата ми стана... Кашонче! Абе, това пич изчезна! Лап, телепортна се! Читър, скитър, хакър! Опа, май те обърнах! Май те обърнах, а? А? О, фак! Не, брат! Това монстър е факинг! Ей, сега стана трудното. Ей, сега се бра лайката. Той монстър стат. Ниска количка. Направо ще ни шиба. И то много. Леле. Ехо, как си? What the fuck? Мерси за хита. Битна, бро, лъв за теб. Опитам се да го избутам тос. Нечисто кръвен. Ком. Кръстоска между пони и муле. Fuck you! Заклещихме се, fuck! Мале. Още първи рунд, каква драма само? Още първи рунд, айде! Раунд 2, чак дон! Друг отбор, бе! What the fuck, аз забрах, че е монстър от друг отбор. Такъв, аз си казвам раунд твинера, той от други отбор, пичагата, найс. Не, няма. Горя! Кой ще изгори от двамата? Кой? Фак, не, аз съм! Фак! По-често от това, what the fuck? Абе, живи и здрави! Айде сега да видим. Сега е наш ред да спечелим, мале, как се забих като пирон в него. Ти можеш, аз мога! Обаче играта не ми дава. Късмета ми. Уау! Полетях! Ха-ха! Айде, мистър монстър е!
Потъвай! Отивай за лайка! Брат, не, чакай, аз шутира! Не бе! Ти си от моя отбор, не бе, путай! Не бе, путай, не бе! Ай, да ти се не види от твоя отбор бях бе! Дай! Дай, откъде фармите бе, пичове? Мерцедес ум има дупка две педи на гума. О, йе! What the fuck? Каква е тази дупка бе, бро? То не е дупка, то това е направо цял трап. What the fuck? Две пети дупка ви... What the fuck? Това е кратер, не дупка. Ау, господинка. Дай да те изнесем, а? Какво ще кажеш? Айде, господин про играч монстър, отиде на кино. Е, не, ама... Какво да правиш? Тия най... Тия колкото по-големи са, толкова по-лесно падат. Леле, тука го отнесохме. Направо го съсипахме. Давай, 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 давай. Хлъзга се кът масло. Давай да му бръкнем под здрав... Не бе, брат, аз съм от твоя отбор, спри да ме шиваш. Кога ще има раздаване? Ами брат, за 100 000 абоната все още просто не мога да се наконча да го направя този клип и да... Не знам изобщо какво да раздам. Аз нямам нищо. Да ти бутна здравето, да ти бутна, давай. Айде, давай, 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 давай. Абе ще те бутнем, ти си лесен, ти си голям. Тебе много лесно мога да те бутнем. О, я. Няма! Монстър, ме, какво направи? Мене, реално, днеска ми... О, 1070-ка! Дай ми я, бе, брат. Искам и аз. Защо само аз нямам 1070-ка, съм с 970-ка, fuck it. Така, фокусирайте големия... Лелей! Той големия монстър пръв ме удари. Трябва да го изхвърлим. Айде, knocked out. Чай, бе, това е нашия! Това не е техния, това е нашия! Защо бе? Добре, той е техния, потъвай той. Потъни, потъни. Ето го, изхвърча. Браво. Браво. Сега трябва да фокусираме основната заплаха. Господин не фейк монстър. Ама... Добре, спасих се. Не знам как. И фейк монстър загина. Как е мутика? Брат, не съм мутика, аз съм копач. Аааа, с този лагер не знам как се справя. Не мога, не мога, не, не, засили ме. Фак, ни ръчна, ни нищо не помогна. Аз кой ранг съм? Аз съм 196, ако не се лъжа. Я да видим. Аз съм 197, вау, и скоро прав 198. Ако си дам зор, мога да го вдигна за един ден и 200, но ти е обаче... За какво ми е? Леле, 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 леле! Абе, много се хлъзга, бе! Много се хлъзга! What the fuck? О, я... Това беше най-бързото ми умиране!